Чаги, какво стане? На тебе днес ще играем. Днес ще играем Dream Loop Soccer епизод 6. И тъй нататък имам пак Неймар. Той не е под наем. Той ми е за винаги. Защото съм го купил. Зад маската на майка ти. Ако чуете някакви звуци от моят телевизор, защо съм го пуснал? Защото... Аре бе, Меси бе! Аре бе, покажи на тия как се играе в футбол. Аре бе, бургер към Уевър. Ето Уевър. Аре бе, бургер. Теба това бургер да е бе. Меси, крадни му топката бе, крадец! Ще ти викам Меси, крадеца! Върни бе! Върни че ще. Аре, Ор ги меша всичките. Минч! Чески към Ор към Неймар. Не. Това ще бъде великолепен пасиньо. Батих, че брат клип. Харе, Хъски! Роу! Педерас! Уевър. Ай, към Меси. Неймар, панасите ли? Гол! Център. Неймар, който мисля номер 18. Away the home. You heard me? Нема! Сега вече има. Неймар към Меси, тук за сега няма. Ако имаше ще го написам серията. Аре бе, Меси е! Ето е гол бе! 2 минути отново като минутка. 2 минути игра Майнкрафт. Майнкрафт аз. 2 минути игра, 2 гола. 2 минути, 2 гола. Не, Минч! Уевър. Теба той Хъски, бе. Питка. Не питка, по-скоро. Путка. Майка ти свирката. На майка ти свирката. Чека маде. Теба тази теница, бе. Raption the home. Ближи да гол. Старт по време. Центъра пак е техен. Може да почва. Аре. Иван тихо. Уевър. Кампион. Не, много съм бил усилил, бе. You heard me. Не бе, много съм бил усилил с чувствам гадно. Ще се сладна. Аре бе, нещастник. Пас към Уевър, бе. Уевър, подай на Меси, бе. Бележи, бе. Така се играе в футбол. Стай се, махай. Raption the home. Граб стопка. Жълт картон ли? Сакаш сега този жълт картон, ти го фана и ти го навра и отпреди и отзад. И от двете поравно. In the home. Естествено няма си купувам само хора от Барселона. Много добър отбор. На майките путките. Ето го Меси, там. Не, какъв ужасен пас. Развалена атака. Още имаме шанс за атака. Не бе, Меси, ставай да е, бе. Какво лежите 2 часа, бе, да ви го...
Изплюскам да ви го изплюскам. Браво на... Хетрик! Хетрик за Меси! Хетрик за Меси! По-Меси е най-добър футбол. Второ място е Неймар. Ама Неймар е много добър. Ево. И на Меси, и на Неймар. Но повече на Меси. Не, Неймар е печага. И Неймар... Не, флешма в клипа! О! Още си мес. Yes. Какъв ужасен гол. Как се притесних, че това ще ми развали клипа. Аре, Неймар. Неймар, пасата! Аре, бургер. Аре, бургер. Бургер! Неймар. Неймар.